Намислил, да, скъпи приятели, няма да се спрем и до парламента. Затова давам думата на човек с много опит, с много хъс, проявил и желая и мъжество в Европарламента, господин Ангел Джамбазки. Уважаеми жители на Сухиндол, уважаеми съорганизатори, уважаеми хора от Павликени, поздравления за вас, но това ще е след малко. Аз съм тук по покана на мой приятел. Човек, който познавам от много години по други линии и никога не съм си мислил, че ще се налага да отбраняваме интересите на хората на място, от което аз нямам никаква връзка и никакъв интерес. Моят единствен интерес е, ако ви имате нужда от представителство, от защита на вашите законни интереси, да помогна с каквото мога от моя опит. Защото категорично вярвам, че всеки един български гражданин, беден, богат, учен, неук, има правото да има думата, когато става дума за неговия живот, когато става дума за околната му среда, за неговото семейство, за демографията и за образованието. Години наред повтаряме, че държавата ни се обезлюдява, че хората бягат. Как няма да бягат, като им предлагаш да остъклиш 10 000 квадратни метра? Декара квадратни метра. 10 000 декара! Представете ли си колко са 10 000 декара? Вместо да развиваш модерните екологични земеделия, вместо да развиваш туризъм, вместо да развиваш нещо, което ще държи тези родители с тези две деца отпред, ти им предлагаш производство, в чието изграждане ще участват няколко десетки човека. Ако някой ви казва, че по времето на построяването от този парк ще дойдат стотици хора, които да живеят тук под наем, да въртат къщи за гости, да правят бизнес, ви заблуждава. Казвам заблуждава, за да не кажа, че лъже. Такива съоръжения се изграждат от няколко десетки човека много бързо. Много бързо ще приключат с изграждането и изобщо няма да повлияят на икономиката нито на Сухиндол, нито на общината наоколо. По никакъв начин. След което, по времето на експлоатацията на това съоръжение, Сашо правилно каза 20 години, то ще има двама пазачи най-вероятно на място и няколко електротехници. Ето това е заетостта, която ви предлага съоръжение на 10 000 декара. Това е, меко казано, контрапродуктивно. Днеска гледах клипове на това как багер машина събаря дървета, за да строи екологично производство. По-голяма шизофрения от вас, здраве му кажи. Казвам шизофрения, за да не кажа олигофрения. Не може по този начин да бъдат заблуждавани и лъгани хората. Не може по този начин да се взимат решения, които ще имат отношение 20 години напред за вашия живот. Затова, уважаеми жители на Сухиндол, има много форми. Преди малко младежа Петър мисля, се казваше от Павликени, загадна темата законността. Да, има законови рамки, да, те не могат да бъдат нарушавани и да, те трябва да бъдат използвани. Има форми в различни български законодателства, по което всички вие да бъдете попитани. Дали искате да има такова нещо или не искате. И общината, и държавата ще трябва да се съобразят с вашето мнение. И има такива законови форми. Има и форми на протест, както Павликени го показаха. Тези хора, които впечатляващо и за мен изненадващо с огромно удоволствие гледах как спират един от най-силните корупционери в държавата. И как го връщат там, откъдето е дошъл. И как не му позволяват да ги трови. Ето го начин. От една страна събиране гражданско, форма на протест, каквато искате, и от друга страна, разбира се, законовите основания. Но на това категорично трябва да бъде изказано и вашето мнение. Не е редно, не е честно и не е разумно да се прави такава огромна промяна, това остъкляване,
и да няма вашето мнение. Да, много хора вероятно са заети в най-големия работодател тук, общината, и може би се притесняват. Да, много възрастни хора са разочаровани и не излизат. Трябва да се стигне до тях, трябва да бъдат попитани, трябва да бъде разказано. Искат ли внуците им, като си дойдат, да видят едно черно огледало навсякъде около града, защото това, което ние видяхме, показва остъкление навсякъде около града, на много места, по много ще е черно огледало. Който иска да види какво се случва, може да отиде да види Кюстендил. Там вече почти са успели да го направят. Апропо, другата седмица ще има протест сериозен в Кюстендил. И аз предложих на вашите организатори, хубаво е да се отиде, хубаво да се събират заедно, защото мрежа, която показаха хората от Павликени, тя така ще работи. Тя ще работи само когато събират хората, излезат, не се притесняват от това да загубят не особено престижни и не особено доходни работи, както си говорихме преди малко, но да имат нещо, което да правят напред. Да имат къде да си гледат децата, да имат къде да посеят нещо и да го ядат, и да имат някаква чиста храна и някаква чиста природа. Истински чиста природа. И както каза, мисля, че Венцислав пак, да, никой няма против да се строят такива съоръжения за лични нужди, на някакво разумно място, там където не се сече, там където не се унищожава. За съжаление, такива места в България е дълбок. Дълбок. Но да правиш това чудовище, за целта да сечеш гора и да казваш, че по закон тя е пасище, това е лицемерие, двуличие, наглост и безобразие. И в заключение ще ви попитам, защото чух, че може би ще има обещание да се плаща тока на общината, ако се построи. Еми чудесно, то ако има ток, на хора няма, за чие е този ток тук тогава? На кому ще свети този ток, ако хората си отишли? А ако младите семейства нямат препитание, те няма да останат тук. Нямат какво да правят тук. Лека по лека ще се изтеглят и ще отиват някъде другаде. Затова имате нашата подкрепа и за допитване до европейските институции, парламент и комисия, и до националните народни събрания с техните комисии, и до други органи, правоохранителни, правоприлагащи, с което да си изкажете мнението и да решавате. Вие решавате. Както вие сте го измислили в Павликени, вие решавате. Това е вашата община, това е вашия дом. Той не е нито на нас политиците, той не е на нито един управленец, защото си има мандати и те изтичат и хората трябва да се сменят, за да има, как да кажа, обновяване, но вие си оставате във вашия си дом. И вие трябва да решите дали ще бъде парник или ще бъде място, на което може да се прави нещо разумно. Защото, както някой от вас каза, бъдещето всъщност ще бъде в търсенето на чиста вода, на чиста храна и на чисто място за живот. Виждате как се препъват градовете. Една случка от преди няколко години, пандемията ни показа как градът може да се превърне в гробница за нула време и трябва да има някакво зелено, чисто, нормално място, където да може човек да отиде да си гледа децата. Така че, покажете с наша помощ и подкрепа вашия глас, вашето решение, вашето желание. То е единственото, което има значение. Благодаря ви!